Винаги в неделя, тази неделя, историческите убийства. Убийство или справедлив съдебен процес. Красимир Каракачанов за гибелта на апостола на свободата Васил Левски. Следва опасни думи, здравеопазването, черната дупка на България с Петю Блъсков. Разговор в студиото с ректора на Медицинска академия професор Ваню Митев. Очаквайте още Диляна Гайтанджиева, разследващата журналистика като оръжие срещу престъпността или ще победи ли перото меча? Диана Радева, пътеписи от Катар. Разказ от първо лице за приказка от 1001 нощ. Професия професор. Професор Вучков. Острието на народа за слабия политически елит. Ще видите и забравените лица син на Пелева. Спомняте ли си скандалната мис Валенти? Калейдоскопа на звездите в кафе Виенско колело. Актуален гост Десислава Атанасова. Ще успее ли четвъртият здравен министър на Борисов да се справи с високите цени на лекарствата? Тази седмица на горещия стол срещу Николай Бареков. Христо Стоичков. Откровен разговор за спорта, политиката и за България. Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте винаги в неделя, започват историческите убийства с мен Красимир Каракачанов. Това е едно предаване за забравената и забраняваната